Халелуя, Татко, благодарим Ти. Сестра, може ли да се помоли за това, което дадоха, за семето, което братята и сестрите са сяли? Халелуя. Халелуя, Исус! Нека се молим. Господи, ние Ти благодарим за това, което братята и сестрите са дали, Боже. Това, което сеят, Боже, аз ги благославям да женат преизобилно. Защото, Боже, ние се покланяме на Теб. С нашето даване, Боже, ние показваме, че сърцата ни не стоят в финансите, не стоят при парите, не стоят при Тебе, Боже. Защото всичко е от Тебе и за Тебе, Исус. Затова ние благославяме моите брати и сестри в изобилие. И нека това, което те даряват, да даде плод и то стократен, изобилен, в мощното име на Исус. Амин. Амин, амин, слава. Алелуя, алелуя. Можем ли да се настаним удобно? Алелуя. Днес ще имаме една много чудесна тема, чрез която Бог ни я даде отново да я говори, защото знам и вярвам, че много семейства имат нужда от тази проповед. Знаете ли, на последно време виждам нещо, което е много важно. Дяволът иска да пресее семействата. Дяволът иска да пресее мъжът и жената. Дяволът иска да разруши семействата. И ако мъжът и жената започва да се движи в неправилни неща, или ако няма синхрон или единство в едно семейство, тогава нещо не е наред. Но когато мъжът и жената са в единство, когато мъжът и жената са заедно навсякъде, знаете ли, Бог благоволява мъжът и жената да бъдат винаги на едно място. Бог много обича, когато заставаш ти с твоята половинка или с твоята съпруга или с жената с мъжа си. Когато застанете пред Господа на колене, знаете ли, че Бог слуша такава молитва. Не може ти да бъдеш с жена си в недоумение в дома си. Не можеш ти да бъдеш с жена си в неща, което да бъдете, тя да казва едно, ти да кажеш друго, и когато започваш да се молиш, молитвата ти, да, тя ще бъде чута, но няма да бъде разрешена, защото нещо куца. Чуйте, това е много силно. Искам да схващате днес какво ще говоря. Знаете ли, Бог ми откри много неща относно за нас. И Бог ми говори, че ние, ромите, обичаме мъжете някой път да крием някои неща от жените си, като казваме това е по-мъжки. Или жените някой път обичат да крият нещо от мъжете си, като казват, че нали, не трябва да те знае мъжът какво правиш или какво започваш да кроиш. Но това жестоко много пречи. Преди да влизаме в темата, аз искам да дам правото на брат Емил. Заповядай, насърчавай църквата. Нека го приветстваме. Алелуя! Какво да кажа, искам да ви кажа, че това, което ще говори пастора, е много силно наистина. Него говорихме с него и аз съм в очакване наистина. Просто си отворете сърцата. Един човек да се промени, това е много за Господа.
поне един човек, ако се промени, ако има промяна в живота си, това ще е много ценно пред очите на Господа и ще зарадва Господа. Просто се отворете сърцата и слушайте Словото внимателно, понеже Словото е от Бога. Тоест Бог говори в Словото си. Това искам да ви кажа, да се подготвите и да се отворите сърцата. Да, това беше силно, чрез което брат Емил. Нека си играе спокойно, той ще е бъдещият пастор. Алелуя. Добре, преди да влизам в Божието Слово, искам да дам правото и на вас. Има ли някой, който иска да хвали Господа? Сестра, заповядай. Поне ти си ме предупредил преди това. Благодаря на Бога за всичко, което върши за нас. Преди 2 седмици Бог направи чудо с моето семейство, с моите деца. Бог Слава, алелуя, алелуя Исус. Бог спаси от катастрофа. Благодаря на Бога за всичко. Че Бог е с нас и ни чува молитви. Слава да бъде на нашия Господ. Ще хваля се на песен. Алелуя, благодаря. Алелуя, нека да слушаме това, което ще казва, това, което ще пее, ще спали Господа. Отдаваме ти почит. Отдаваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, татко наш. Отдаваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, татко наш. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб. Няма никой като теб. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб. Няма никой като Бъди благословена. Има ли някой друг, който иска да хвали Господа? Алелуя. Нашия Господ, Нека да защото го Той пази. заслужава и ни трябва да понасят Да, който е. може, да. Слава на Бога, брати и сестри, искам да благодаря на Бога за нашия син, защото 11 години го чакахме. Бог прави път, където няма път. Благодарим на нашия Бог. Преди 2 месеца беше паднал нашето дете от стълбите. Удари са много лошо.
в главата и си служи страх, не можеше да ходи, да те плачеше през нощта. Но благодаря на Бога, че сега вече ходи. Даваме цялата слава на Господа. Бъдете благословени. Халелуя! Това е най-голямото чудо, което Бог извърши в живота на брат Симон и сестра Ремзи. Бог им даде дете, чрез което може да издигат Господа. Има ли някой друг, който иска да дойде отпред, да издига Господа, да хвали своя цар, защото той заслужава? Ако няма, има ли някой, който иска да хвали Господа? Ще поставим пак. Добре, брат Митко, ела. Заповядай. Нека приветстваме брат Митко. Алелуя. Благодаря, брат. Бъдете благословени в името на живия Бог Исус Христос. Нема 5 минути, искам да ви прочита нещо от Малахия, 2-3 стихчета. Бъдете благословени. Господното слово, наложено на Малахия за Израиля. Аз ме възлюбих, казва Господ. И вие мислите или думате, в какво се вижда, че си ни възлюбил. Обърнете внимание, какво казва Господ. Не беше ли Исав брат на Яков? Казва Господ. Но аз възлюбих Якова, Исава намразих. И направих горите му да запустеят и наследството му да бъде за чакалите на пустинята. И като рече Едом, ние станахме бедни, но ще съградим изново запустелите места. Така казва Господ на силите. Те ще съградят, но аз ще ги съборя. Бъдете благословени, брати и сестри. Господ е много силен. Господ гледа всичко. От Него не можеш да избегнеш абсолютно нищо. Затова, брати и сестри, ако мисли някой човек, че ще строи без Господа, ще направи това или онова, Господ ще го събори. Но когато си благословен от Господа, Бог те благославя в изобилие и ти дава всичко, без да търсиш ти. Защото ти не си избрал Господ. Ти не можеш да го избереш. Бог те е избрал. Бог те е избрал. И тук малко по-надолу пише: Господ е велик, от татък Израиля предел. Син почита баща си, слуга господаря си. Ако прочие, аз съм баща. Къде е почита ми? Към мене. Ако съм господар, къде е страхът от мене? Казва Господ на силите, на свещениците. Кой презира името ми, но вие казвате в какво показваме презрение към името ти. Сега слушайте, братя. Принасяте осквернен хляб на олтара ми. И вие казвате какво осквернихме. Това трапезата го спомна за презрение. И когато принасяте сляпо животно за жертва, за белокръшно. Бъдете благословени, брати и сестри. Сега, да го обърнем, понеже Стария завет си беше Стария завет, кой носише там сляпи животни, Господ не ги приема. Но, искам да ти кажа сега, ако ти днес си дошла да принасяш жертва за Господа, но едновременно се молиш, а мисълта ти е: о Боже, тази жена утре какво ще я правя? Този човек какво ще го прави? Това е сляпа жертва. Това е сляпа жертва. Но ти, когато издаваш жертва за Господа с цялото си сърце, дух, душа и тяло, молете се и покайте се, отдадете жертва на Господа. Бъдете благословени.
Браво! Бъди благословен, брат Митко. Един силен мъж, употребяван за Господа. Добре. Готови ли сме да влизаме в Божието Слово? Нека да се молим както сте, така по местата си. В името на Исус аз те моля, Господи, Ти да даваш, Татко, мъдрост от небето и всичко, което ще се говори, нека да бъде запомнено и запечатано в сърцата ни. Нека това Слово, Господи, да промени животът ни, съдбите ни в името на Исус. Нека, Господи, да не бъдем същите. Нека да промени характерът между жена и мъжа в името на Исус, Татко. Благодариме Ти, Господи. Амин. Халелуя. Добре. Нека да отворим Ефесяни. Предполагам, някой вече знае, нали, къде ще чета. Ефесяни 5 глава. Халелуя. Така. Ефесяни 5 глава, 22 стих. Ефесяни 5:22 там казва нещо, което е много важно. И тръгвам да ви разправям относно темата ни ще бъде между отношенията ти към съпруг и съпруга. Искам да ви взема вниманието. Не дейте сега да обръщате внимание отзад на децата. Това, което ще го говоря е много силно и вярвам, че се нуждаете от това слово. Господ ти дава много голям пример между жената и мъжа и едновременно как той възлюби цялата църква, като предаде себе си в това не. В 22 стих казва: жени, покорявайте се на своите мъже, като на Господа. Искам да говоря нещо, което е важно. Вижте, когато се говори една от тези теми и много мъже, когато слушат следните пасажи, жени, покорявайте се на своите мъже, те започват да мислят, че жените тотално трябва да имат страх от мъжете си. Но не забелязват, че Божието Слово казва: жени, покорявайте се на своите мъже, като на кого? Като на Господа. Тоест, жената трябва да има почит към мъжа. Жената трябва да има почит, уважение и респект към своя съпруг. Защото мъжът е глава на жената. Забележете това. Защото мъжът е глава на жената. Готови ли сме за едно много силно слово? Казах, готови ли сме за едно много силно слово? Алелуя! Чуйте. Казва нещо много важно. Защото мъжът е глава на жената. Знаете ли, че днес това става обратно? Вместо мъжът да е глава на жената, а жената е глава на мъжа. И знаете ли защо става това? Знаете ли, че днес много ходи духът не е завел? И това днешно време се влияе много в жените. Жените като започват да се вмръщат, започват да бъдат
непокорни на своите мъже, започват да бъдат непослушни на своите мъже, започват да не се съгласяват това, което прави мъжът или това, което иска да прави мъжът, жената иска да бъде над него. И това, което иска да прави мъжът, жената го спира. Тоест, мъжът, когато иска, разбира се, говоря, мъжът, когато иска да прави не неща, които са нормални, или в Господа, но когато мъжът се покорява на Божието Слово и тръгва да прави неща, които са в Господа, и жената започва да го смъмря. Жената няма да ти вика, когато си някъде в някоя кръчма. Жената няма да ти вика, когато си някъде в някоя компания. Жена ти няма да ти вика, когато си безразборен, когато си безцелонасочен в семейството ти, в нещата, което иска Бог да прави с тебе. Тоест, жената няма да те контролира по този начин, защото ти не си в Божията воля. На нея ще й бъде едно и също. Но ако ти си в Божията воля и забелязваш, че жена ти започва да те контролира или започва да те смъмря във всяко твое отношение, което ти искаш да имаш с Господа, значи нещо не е наред. Нещо не е наред. Ако жена ти не е в един синхрон с тебе и не е в единомислие, нещо не е наред. Там става нещо опасно. Не може мъжът да ходи без жена си. Пак ще го кажа. Не може мъжът да ходи без жена си някъде. Да, има някои, които тепърва започват да ходят на църква. Има някои, които тепърва започват да следват Исус като свой личен спасител. Но виждам всеки от нас, никой не е започнал от сега да следва Господа. Знаем още преди години какво Христос направи за нас и всички сме в това, в тази зрялост. И ако чувстваш, че жена ти те спира по един или друг начин или те съмъмря, чуй, най-силното оръжие против дявола е молитвата. Молитвата е ключът, който отваря врати. Говоря в духовността. Молитвата е ключът, което може да отваря вратата. Тоест, молитвата ти ще бъде чута, когато ти започваш да постоянстваш за своя партньор. Така че, когато виждаш някои неща, започни да се молиш усърдно. Започни да искаш от Бога къде е просто проблемът. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос. Обърнете внимание. Както и Христос е глава на църквата. Защо определя мъж и жена? Защо определя по този начин? Понеже Божието Слово казва, че ние сме невястата на Христос, а Той е младоженикът. И младоженикът иска да посрещне една църква, която е без петно и без пръчка. Младоженицът ще дойде за една невяста, която е без петно и без пръчка. Искам да влизам в една скоба, т.е. искам да отварям една скоба. Знаете ли, ние си имаме
една традиция в нашата ромска общност. Когато трябва да ожениш, точно така да ожениш сина ти, ти му търсиш булка, ти му търсиш невяста, която е недокосната от мъж. С две думи, тя трябва да бъде тесена. А ние, нали, ромите, си го изискваме това. Булката трябва да бъде недокосната от мъж, нито мъж да не е познавала, за да бъде леглото неосквернено. И тогава младоженецът я приеме и той знае, че тази булка е само негова. И те се познават, като започват да имат взаимоотношения. По този начин нашият Господ и Спасител Исус Христос иска да познава една църква, която няма нищо общо със света. Христос иска да познава една църква, която няма нищо общо с този свят. Не може ние да бъдем и в църква, и в света, защото Христос благоволява да познава църква, която е свята. Амин? Но както църквата се покорява на Христа, така и жените нека се покоряват във всичко на своите мъже. Забележете. Както църквата се покорява на Христа, така и жените нека да се покоряват на мъжете си. Какво прави църквата? Какво прави невястата на Господа? Какво символизира невястата на църквата? Ние сме невяста на църква. Ние сме всички тука и никой не е дошъл просто тука да се разврати. Никой не е дошъл просто тука да говори празни думи или някакво празнословие. Но всеки един от нас дойде тука да предаде плодове достойни на своя Господ. Амин? Всеки един от тук дойде на това място да издига Господа, като предава себе си и като казва: Господи, ето ме пред Тебе, заставам пред Тебе просто такъв, какъвто съм, или такава, каквато съм. Направи ме чиста, направи ме чист, направи ме способен да Те опозная по-дълбоко, за да може да имам взаимоотношения с Тебе. И когато говориш следните думи, разбира се, младоженецът проявява интерес към това. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените нека се покоряват във всичко на своите мъже. Тук разбрахме, че жените трябва да бъдат покорни на мъжете си. Сега, мъжете нека да не бързат, защото има и за мъжете нещо, което е важно, разбира се. 25 стих. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, без петно или бръчка или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Амин? 25 стих ни казва: мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата. Мъжът е длъжен да люби своята съпруга. Знаете ли, че някои мъже искат просто жените им да бъдат под нозете им? Някои мъже искат просто жените им да бъдат под по-голямата част от всички мъже
те желаят да са жените под тяхния контрол, под тяхните неща, но знаете ли, Божието Слово казва, както жена трябва да се покорява на мъжа, но така ние мъжете имаме нещо, което е важно. Ние трябва да любим жените си. Ние трябва да любим жените си, както и Христос казва, предаде себе си чрез умиването. И сега, много често срещнат, това е един проблем, че мъжете някой път не искат да споделят с жените си. Не искат да споделят с жените си, особено помежду нас няма толкова млади хора, но някой път, когато има младо семейство и когато се развиват в бракът си 2, 3, 5 години и те все още имат контрол от бащата и от майката, а някои са контролирани от майките си, от бащите си, примерно мъжете да не казват нищо на жена си, да не споделят с жена си, да не започват да й казват всичко, каквото се случва в дома. Това е просто една манипулация, който дяволът се опитва да се мъкне в семействата на хората и да прави всичко наопаки. А някои пък правят някакви неща, които са извратени. Някои правят магии, някои се разправят с чародейство, с магии и така нататък. За да може, чуйте, това е силно, за да може на жената устата й да бъде затворена. Да не може да казва нищо на мъжа си. Разбирате ли? И това е всичко дело на дявола. Дори някои мъже могат да направят тези неща, за да могат тяхните жени да не им говорят просто къде ходят, какво правят. Това е също манипулация. Това е също дух на Езавел. Както духът на Езавел влияе на жената, така влияе и на мъжа. Когато няма единство в едно семейство. Но когато имате единство в семейството си, тогава Божието Слово казва, че във всичко, което искаш да правиш, ще благоуспяваш. Ще благоуспяваш. Защо? Защото мъжът и жената е в един синхрон, в единство. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с волно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, без петно или бръчка или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Сега, какво направи Христос относно църквата си? Айде нека да говорим. Какво направи Христос относно за целия свят? Точно така. Той даде себе си, казва, за да я освети. Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водно умиване, чрез кое? Чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, без петно или бръчка или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. И какво ние трябва да правим сега? Коя е църквата? Църквата сме ние. Кое не трябва да бъде непорочно? Кое не трябва да бъде просто без петно, без бръчка? Ние, които сме тук, днес на това място, ние трябва да се пазим от тези неща. Защото казва, че Бог благоволява на чиста и свята църква. Понеже казва, че Той я умил. Чрез какво я умил?
чрез Словото си, чрез водното умиване. И знае много от нас, когато ние предадохме себе си в Христа, не на 50, не на 60, не на 70, но на 100%, и водното умиване ни говори, което е нашето водно кръщение. Водното ни кръщение символизира, ние погребваме стария човек. Погребваме старите си навици, погребваме старото си естество. Коринтияни 5:17 казва: всичко старо стана ново. Всичко старо стана ново. Така. И щом аз станах нов в Христа, какво трябва да направя аз? Трябва да се пазя. От какво трябва да се пазя? Трябва да се пазя от блудство, трябва да се пазя от нечистота, трябва да се пазя от магии, трябва да се пазя от идолопоклонство, трябва да се пазя от жертвено приношение, трябва да се пазя просто от този свят, който прави този свят, аз да не го правя. Разбирате ли? Тогава ние ще бъдем като една църква свята, без петно и без бръчка. И когато сме без петно и без бръчка, тогава Христос започва да проявява интерес към църквата си. Сега, когато жената започва да вижда в мъжът си неща, които прави той спрямо за Господа, и ако една съпруга е силна в Господа, тя ще го подкрепи. Във всичко, което започва да прави мъжът, тя ще бъде до него. Дори мъжът да греши някой път, тя ще го повдига, тя ще му каже неща, които грешил си, но в някои неща, но просто се поправи, стани и тръгни, не се безпокой, аз съм с тебе, не се притеснявай. И с две думи мъжът започва да придобива сила. Мъжът започва да придобива сила, започва да вижда, че има някой до него, който го подкрепва. Разбирате ли? И знаете ли, че много лидери относно това започнаха да градят, но не можаха. Поради това, че тяхните жени са слаби, поради това, че тяхните съпруги все още не са силни, и мъжете се подадоха на това. Мъжете се подадоха на това и не можаха да тръгват както трябва. Говорим не само за мъж, който води църква, говорим и за миряни, говорим и за всички братя. Просто тръгнахте да се сработвате в някоя църква и жена ви започва да ви мъмри, започва да ви крещи, започва да ви говори и на вас вече крайно време ви омръзва и започвате да си живеете отново живота, който си доживяхте. Разбирате ли? И с две думи, дяволът успява стратегията си. Дяволът успява това, което тръгна да направи. Но когато започваш да се молиш, когато започваш да постоянствуваш, тогава ти ще печелиш. Защото ти имаш битка. И битката ще бъде спечелена. Амин? Защото Божието Слово казва, когато ние постоянствуваме в молитва, ние се молим, но битката не е нашата, а битката е Негова. Той ще се бие вместо тебе. Амин? Искам да прочитая един много важен стих. И той се намира в Битие 3 глава. Битие 3 глава 16-17 стих. Битие 3 глава 16-17 стих. И там казва следното. На жената
каза: ще ти се преумножат мъките в бременността. В мъки ще раждаш чада и на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание и той ще те владее. А на човека каза: понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах да не ядеш от него, то проклета да бъде земята поради тебе. С мъка ще се похранваш от нея през всичките дни на живота си. Виждате ли? Жената ще бъде подчинена на мъжа си. Тя ще слуша мъжът си. Но разбира се, когато мъжът и казва някои добри неща, тогава тя ще го слуша. А на мъжът казва, понеже слушал, чул си гласа на жена си, нали, с мъки, ще работиш с труд и мъка, за да изкарваш прехраната си. Затова, жени и мъже, ние сме длъжни да се обичаме един на друг. Длъжни сме да се покоряваме един на друг. Длъжни сме да имаме един синхрон. Длъжни сме да бъдем в единодушие. Така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе си люби. Защото никой никога не е намразил своето тяло, а го храни и се грижи за него, както и Христос за църквата. Ще се опитвам да свършвам малко по-бързо. Вижте, така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе се люби, защото никой никога не е намразил своето тяло, а го храни и се грижи за него. Сега, защо давам пример с тялото ни? Може ли човек да намрази своето тяло? Искам да внимавате на това, което говоря. Може ли човек да намрази своето тяло? Не може, разбира се. Но казва, той се грижи за него, той го храни. Ние искаме да бъдем, нали, да ни е всичко в комфорт. Ние се къпим постоянно, ние се грижим за нашето тяло. Когато сме гладни, искаме да ядем, когато сме жадни, искаме да пием вода. Ако сме мръсни или ако имаме бръчки, петна, гледаме се в огледалото. Искаме да се обличаме, да изглеждаме добре. Но казва нещо, което е важно. Чуйте. Така са длъжни мъжете да любят жените си като своите тела. Защо като своите тела? Нека ви кажа нещо, което е важно. Още в денят, когато ти си имал отношение с жена си и жената с мъжа си, вие сте станали една плът. Божието Слово казва, че вие, семейството, вече е станала една плът. Затова тя е плът от плътта ти вече. Тя е просто от твоето тяло. И когато виждаш, че жена ти страда, ти страдаш с нея. Когато жената вижда, че мъжът страда, жената страда с мъжа. Затова казва Божието Слово, че когато църквата е болна, когато църквата страда, младоженицът и той страда. И той плаче за църквата си. Първо Петрово, 3 глава от 1 стих. Подобно и вие, жени, покорявайте се на мъжете си, така че даже ако някой от тях не се покоряват на Словото, да се
придобият без Словото чрез поведението на жените си. Като видят, че вие, жените, в боязън и чистота. Вашето украшение да не е външно. Плетене на коса, плетене на косата, кичене с злато или обличане в скъпи дрехи, а скритият в сърцето живот с нетленното украшение на кротък и тих дух, което е скъпоценно пред Бога. Защото така някога и святите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си. Както Сара се покоряваше на Авраам и го наричаше господарю. И вие сте нейни дъщери, когато правите добро и не се боите от никакво заплашване, така също и вие, мъже, живеете в благоразумно с жените си, като с по-слаб пол, и отдавайте почит на тях, като на сънаследници на дадения чрез благодатта живот, за да не бъдат възпрепятствани в молитвите си. Амин. Вижте, Божието Слово ни казва нещо, което е важно. Подобно и вие, жени, покорявайте се на мъжете си. И там нещо обяснява, което е важно. Жената как да се обхожда. Жената трябва да се обхожда както говори Божието Слово. Вижте. Знаете ли, че ние живеем в един съвременен живот, което, разбира се, жената или семейството не може да дойде на църквата дрипав, не може да дойде на църква мръсен, но всеки мъж, всяка жена се облича най-новите, най-добрите дрехи, идва и посреща царя. Но когато започва една жена да се облича в, как да го кажа, нещо като безсрамно, нали, не може жена да дойде на църква с една къса пола просто и да сяда. По този начин ти оскверняваш Божието тяло. По този начин ти оскверняваш духът си вътре в тебе и може дори да бъдеш съблазън за някой. Но какво казва Божието Слово? Божието Слово казва: защото така някога и святите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си. Вижте, святите жени може да се украсяват в едно, като се покоряват на мъжете си. Когато жената се покорява на мъжа си, това е нейното украсяване. Това е нейният плод, който тя дава. Това е нейната почит, която тя дава към мъжа си. Не може просто жената да взима някои решения, която просто тя си иска да прави някои неща без позволението на мъжа си. Без да има разговор с мъжа си. Църквата не може да направи развратни неща, не може да си позволява да осквернява тялото Христово, защото младоженецът е този, който вижда, и младоженецът няма да прояви интерес към такава невяста. Понеже Божието Слово днес оприлича мъж и жена, т.е. съпруг и съпруга. Днешната ни тема е съпруг и съпруга. Как трябва да се обхождаме с нашите жени, как жените трябва да се обхождат с мъжете си. И едновременно дава пример и с църквата как да се обхождаме.
Така. И в последните 2-3 стиха има нещо, което е много важно за нас. В 30 стих там казва: понеже сме части на Неговото тяло, от Неговата плът и от Неговите кости. Затова ще остави човек баща си, майка си и ще се привърже към жена си. И двамата ще станат една плът. И двамата ще станат една плът. Това е велика тайна. Но аз говоря това за Христа и за църквата. Не знам дали сте го схванали. Казва Павел: но аз говоря това за Христовата църква. Христовата църква апостол Павел прилича на семейство. Ако жената не бъде покорна на мъжа си, значи има проблем. Ако църквата не е покорна на Христос, има проблем. Знаете ли, че мъжът е глава на жената, а неговата глава е Христос. И когато мъжът взима правилни решения, значи наистина неговата глава е Христос. Но когато не взима мъжът правилни решения, там има проблем. Осквернява църквата Христова. Мъжът не е по този път, който иска Христос да бъде. Затова някои неща относно семействата стават, някои раздори, някои разправи, а някои неща дори и раздяли. Това е стратегията и целта на дявола. Казва Божието Слово, че той дойде да разруши и да погуби. Но Бог казва: но аз дойдох да ви дам вече живот. Така че нека да внимаваме върху това, което съм говорил. Аз вярвам, че темата ни беше толкова докосваща, толкова силна. Нали, може би някой от нас има възраст, някои сме млади все още, нали, но нека да виждаме като нещата като в Христос. Нека да се покоряваме на Него. Нека мъжете ние да бъде Христос главата ни. Жените, нека да се покоряват на мъжете си. В 32 стих: това е велика тайна, но аз говоря това за Христа и за църквата. Но и вие, всеки от вас, да люби своята жена, както себе си, а жената да се бои от мъжа си. Амин. Жената да се бои от мъжа си. Тоест, жената трябва да има огромен респект към мъжа си. Не може жената да владее мъжа, понеже глава на семейството казва Божието Слово, че е мъжът, а главата на мъжа е Христос. Искам да дам още няколко стиха, чрез което ще спираме. Искам да виждаме Тит, 2 глава, 9 стих. Да. 2 глава, 9 стих. И там казва: увещавай слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, да не им противоречат, да не присвояват чуждо, а да показват винаги съвършена вярност, за да украсяват във всичко учението на Бога, нашият Спасител. Защото Божията благодат,
спасителна за всички човеци, се яви и ни учи да се отречем от нечестието и от светските страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в сегашния свят. Очаквайки да се сбъдне блажената ни надежда, славното явяване на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люди за свое притежание, ревностни за добри дела. Така говори, увещавай, изобличавай. Пълновластно никой да не те презира. Това е църквата, която днес трябва да съставлява в Господното име. Има още много доста стихове, но виждам, че вече сме напрегнали с времето. Но искам да запомните това, че жените трябва да се покоряват на мъжете си. И мъжете трябва да любим жените си. И да имаме пълен синхрон. Да нямаме препятствия. Да нямаме бариера. Защото дявола се целонасочва точно върху това. Но във всичко, което искаш да правиш, застани в молитва. Молитвата е твоят ключ, чрез който ще отключва взаимоотношенията ти с жена ти, в брака ти, в семейството ти, с децата ти, да имате мир, да имате любов помежду си, да бъдете пълноценни в Христа, както и църквата да бъде пълноценна в името на Исус. Амин. Нека се изправим. Халелуя. Татко, ние ти благодарим. Добре. Господи, благословено да бъде името ти, Татко. В името на Исус благодарим ти за това чудесно Слово. Нека това Слово да падне на добра почва, да дава плод и плодът да бъде вечен, плодът да бъде траен, плодът да бъде изобилен. И аз ти благодаря, Боже, в името на Исус. Татко, ако има помежду нас жени все още, които не се покоряват на мъжете си, аз те моля ти да им дадеш страх от тебе. Аз те моля ти да им дадеш покорство към мъжете си. В името на Исус, моля те, Господи, научи ни мъжете как да любим жените си. Научи ни как да бъдем в един синхрон. Научи ни как да бъдем в единодушие. Научи ни как да взимаме правилни решения, понеже, Господи, ти казваш, Татко, жените да любят мъжете си, както и Христос възлюби цялата църква. В името на Исус. В името на Исус. Алелуя, алелуя, слава. Алелуя, амин. Добре, нека сега